Здравейте, YouTube! Понеже хората в TikTok не ме ценят, нито ми гледат видеята, нито ми ги харесват, се моля на вас, скъпи фенове в YouTube, макар и 6 да са, семейството ще стане по-голямо. Днеска ще правя 20 кила с този уред, той на 20 кила. А колко повторения ще направя, не знам. Пишете ми в коментарите колко повторения искате да правя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Май не мога повече. 8 повторения с 20 кг. Моля ви са, YouTube фенове, поне вие ме оцените. Моля ви са. TikTok не ме ценят. И затова повече няма да качвам в TikTok. Пробвах какво ли не и просто няма харесвания, братче, няма гледания. Качвам на ден по 15 клипа и никой не ми гледа, хора, не мога повече. Затова почвам си в YouTube да карам. Едно, че е най-голямата мрежа. Друго, че хората са по-свести. Който ми хареса видеята, ще съм му много благодарен. Благодаря ви. Готове ви супер изненади.